Вие, уважаеми зрители, сега ви оставям следващите минути да видите една изключително интересна кръгла маса на тема бъдещето на НАТО, граждански аспекти на сигурността, проведена в Народното събрание. Та присъстваха и студенти, които имаха въпрос, възможност да задават и въпроси. Там присъства и лидерът на Атака Волен Сидоров. Имаше и военни и така нататък, но Сидоров направи изключително любопитни изказвания. Част от тях видяхте в новините на телевизия Алфа. Сега всичко, което каза той, ще видите в следващите минути, така че останете с програмата на телевизия Алфа. Вие говорите за технологии, за някакво развитие и приложение на младите хора. В крайна сметка НАТО е военен съюз, нали така? Това не е някаква организация, фундация, която дава възможност за развитие и така нататък. Аз виждам тук един стремеж да се представи военно-политически съюз, тъй като в него участват 29 държави. Но е предимно военен съюз. Сещам се, че България участва в няколко военни съюза. Например, бяхме съюзници военни на хитлеристка Германия между 1941 и 1945 година. И 1944. След това бяхме в Варшавския договор. Между другото, тогава бяхме по-добре въоръжени от сега. Реално Нушев ще потвърди, защото тук имам данни, али няма да ги чета. Те са какво притежавахме тогава, само във вашата сфера. Адмирале, само да ви кажа, във вашата сфера. Военноморския флот тогава разполага с 2 ескадрени миноносеца, 3 стражеви кораба, 1 фрегата, 1 ракетна корвета, 4 подводници, 6 ракетни катера, 6 торпедни катера и 12 преследвачи на подводници. Общия брой на численост на нашата войска е около 150 000 човека, но разбира се, тогава имаше задължителна военна служба, сега няма такава. Между другото, през 1878 година на нашето освобождение годината, нашата войска земската наброява 31 400 души. Сега не знам, тук има генерали, адмирали, много такива хора с пагони, ще кажат дали стигаме до 20 000 или май не. Както да е, важното е, че сме в НАТО. Но НАТО е един военен съюз. Ние не трябва да забравяме, че членството в военен съюз не носи ценности само по себе си. Понеже имах възможност и от парламентарната трибуна, когато тук беше гост, председателя на парламента на Северна Македония, или може би Северна, Южна и Източна Македония, беше тук човека и го поздравихме, че НАТО го кани за член. И тогава казах, че членството в военен съюз не трябва да се обявява за ценност. Ценностни идеи и ценности могат да бъдат религиозни идеи, морално-етични идеи и неща, които са трайни в вековете. Членството в един съюз, обикновено е военен съюз, е конюнктура. В момента България участва в НАТО, защото такава е ситуацията. Както казах вече, участвали сме във военен съюз с хитлеристка Германия. Не я няма. България си остана. Бяхме във Варшавския договор. Него го няма. България остана. Сега сме в НАТО. НАТО ще се отиде. България ще остане. Това е моята прогноза, тъй като темата тук е бъдещето на НАТО. Ако искате, си запишете някъде, понеже знам, че тук има млади хора, студенти от няколко университета, запишете си някъде моята прогноза. НАТО ще се отиде, България ще остане. Това е със сигурност. Значи да обявяваме членството си в някакъв военен съюз за нещо, което е много, много страхотно, ценно и е някаква ценност сама по себе си, е грешно. Защото това е просто една политическа конюнктура. Така сме приели. Между другото, нямаше референдум през 2004-та, когато влезохме в НАТО. Имаше само сълзи, но нямаше референдум и допитване до народа. Все пак българския народ би следвало да се произнесе дали да бъде, но те никога не са го питали българския народ. Вкарваха ни в различни съюзи през вековете, през десетилетията и сега не ни питат. Сега сме в НАТО. Какво представлява НАТО? Аз много бих се радвал, ако тук младите хора, които присъстват, които със сигурност с интерес слушат и не само слушат, вероятно и участват, по някакъв начин готвят. Даже тук видях един конкурс, че има конкурс за есе за млади. Младшевския клуб е основал конкурс за младежки посланици на НАТО. Есе до 500 думи, видео до 1 минута, с авторски материали.
и ще бъдат наградени от министъра на външните работи на България. Не пише какви са наградите, но аз бих обявил награда за някой млад човек, който да опише какви са ползите от членуване в НАТО. Аз не виждам такива. Нашата армия е по-слаба, по-зле въоръжена, ние не сме по-сигурни преди 30 години. И на всичкото отгоре, още 90-та година, по договора до ОВСЕ, ни накараха да си нарежем и съществуващото тогава, разбира се, много лошо съветско оръжие, то пък вършеше работа. Сега нямаме никакво оръжие, но сме в НАТО. И това трябва да предизвиква радост, така се каже, сама по себе си. Аз не знам защо, може би така годините ли ми са много вече натрупан опит и какво. Някак си не изпитвам вътрешна радост от това, че сме в НАТО. Освен това, какво е НАТО днес? НАТО е създадено от 49-та година. Варшавският договор 6 години след това. Тогава се обяснявали, че Съветския съюз е заплаха, въпреки че той победи хитлерска Германия, не Канада. Ако някой от вас вярва, че Канада е победила на хитлерска Германия, трябва да ви кажа, че малко се лъжат. Съветския съюз стана враг. Той беше обявен за враг. Съответно, съветския лагер, в който и ние бяхме, според салфетката между Чърчил, Сталин и Рузвелт, попаднахме там, също стана враг. И имаше студена война. В тази студена война имаше два военни блока, които се противопоставяха един на друг, въоръжаваха се. Общо взето, очакваше се да, ако стане война, кой ще победи. Това отпадна след 90-та година, Варшавският договор се разтури. НАТО обаче остана да съществува. И сега какво е точно НАТО? Военен блок, в който участват много държави, но срещу кого ще воюва този военен блок? Кой е врага? Вие не си ли задавате този въпрос? Аз бих направил един конкурс за есе, даже с по-малко от 500 думи. Кой е врага на НАТО? Ако стане война, срещу кого ще воюва НАТО? Срещу Русия, Китай, Иран, не знам. Нека да посочим обаче, да знаем срещу кого се готви българската армия да воюва, защото тя е воювала срещу кого ли не. Но да знаем, защото все пак несигурността е най-лошото нещо. Това ли ни се казва? Обясняват ни, че НАТО е една организация, в която ние трябва да членуваме, да се развиваме там, да повишаваме своята технологична култура. Това може да го правим и работейки в IT фирма, нали така? Фирма за програмиране, за компютри. Защо трябва сме в НАТО? Нямаме отговор на този въпрос. Говори се за тероризъм, за несигурност, за проблемите на днешния ден, които са основно са свързани с терористични актове. Да, но това е полицейска работа. Военният блок, тук ще помоля наистина хората с пагони да потвърдят или да отрекат, да го опровергаят това. Военните не се занимават с престъпниците полиция. Това е работата на милицията, на полицията. С underground, с престъпен свят, с терористи. Това е работа на специални служби и на полиция. Тогава какво днес прави НАТО? Може би изгражда фронт, в който България също участва. И тогава ние трябва да се запитаме тук, като тук преди малко поздравявам доцент Гългов, той каза една крилата фраза, ние сме НАТО. Аз мисля, че ние сме българи преди всичко. И за нас стои въпроса, къде ще бъде България в този фронт, който се изгражда, защото ние виждаме, че се изгражда. В България има военни бази, които нямаше по съветско време. Сега ги има, американски, не натовски. В България се стоварва техника и се подготвя ние да бъдем някакъв някаква фронтова линия. Срещу кого? Разбира се, срещу лошата Русия. Но пък, дали трябва да участваме ние в такова нещо? Да се запитаме. Вие сте млади хора. Бъдещето е ваше. Вие ще бъдете утре политици, държавници, военни, може би, посланици, дипломати. Дай Боже! Вие трябва да кажете дали това е нашето бъдеще. Да бъдем фронт и някой от някъде да казва, вие сега тук ще насочите едни оръжия, ние ще ви ги дадем, след което да очакваме ответния удар. Аз не мисля, че искаме това. Тоест, когато говорим за НАТО, трябва да си зададем въпроса, има ли смисъл участието на България в НАТО? Това е моето
виждане, моето лично мнение, изобщо не ангажирам колегите, но аз съм част от този парламент. Тук съм поради това, че съм избрали определен брой избиратели и съм дължен да казвам на идеите си, вижданията, с които съм на политическата сцена вече 15 години. Благодаря ви за вниманието. Ако има въпроси, ще отговарям с удоволствие. Благодаря на господин Сидеров. Факта, че бяхме толкова години във Варшавския договор, но не воювахме с никого, слава на Бога, ни показа, че можем да бъдем в, интегрирани в една система на военно-политически връзки и въпреки всичко да не водим война с никого, да не се готвим за война с никого и може би последно само за да уточня. Няма държава, която да се казва Русия. В съвременния свят съществува Руска федерация. Русия е изчезнала преди един век. Благодаря. Доцент Гълъбов, изключително се радвам, че вие сте станали последовател на Сун Цзи. Да, наистина най-добрата война е непроведената война. Ние двамата наистина сме на години и сме мъдри хора вече. Само една лека корекция имам. Мечтата Русия да я няма е стара мечта, но за съжаление още не е изпълнена. Няма как. Дори да смятате така, реалността е друга. Както да се нарича държавата Русия, тя в момента е военно-технологично по-добре подготвена от държавата САЩ. И това е една много тревожна реалност. Така че нека да не дърпаме дявола за опашката, нека да бъдем балансирани. Каквато политика, между другото, води нашия министър-председател, за който го поздравявам, защото той не сте не води такава политика. Да отговоря първо на колежката от Военната академия, която ме пита как ще се развиваме, ако не сме във военно-политически. Ще отговоря малко изповедно. Аз съм, няма да казвам на колко години съм, но съм живял достатъчно дълго. Между другото, не бях почитател на съветската система, ако някой си мисли. Напротив, участвах в дисидентски организации против комунизма. Не ми пречеше на развитието нашето членство в Варшавския договор. Така и сега не ми пречи на развитието членството ни в НАТО. Затова ви казвам, че ще преживеем и НАТО. Господин Костов, разбрах, че вие сте много важен човек в правителството. Отговаряте... Кръстев, извинявам се. Това, което казахте преди малко, е много тревожно. Тук трябва да се разберете с доцент Гълъбов. Вие казвате, че нито една държава не е защитила своите интереси без да участва в... Т.е. вие се готвите за някаква война. Сериозно ли? Не дейте, кажете каква война. Къде ще привличате? Изобщо. Кажете да се подготвим, моля ви. Изобщо. Не съм казал такива работи. Доцент Гълъбов разглежда нещата по един така интелигентски, много добър, хубав начин, приятен. Участието в НАТО, това е една възможност да се развиваме, да някакви технологии, някой нещо да учи и да се развива. А вие ни казвате, че нито една държава не е спечелила нещо, някаква битка за своите интереси, ако не е участвала в Съюз. Сега аз няма да ви връщам в 10 век или по времето на цар Симеон Велики, но има такива случаи. Въпросът е, че нашето участие на България във военния съюз до сега е било винаги със знак минус. Да не се окаже и това така. Просто си помислете, аз нещо друго не ви карам, освен да си помислите, да премислите сега. Знам, че ви учат на разни неща тук, тези, които сте студенти. Вкарват ви в главата, че без НАТО не можем. Това е като слънцето и въздуха за всяко живо същество. Така беше българо-съветската дружба. И сега тази дружба е подобна. Хайде да бъдем малко по-нормални в мисленето си и да си дадем сметка, че тук имаше въпрос, а какво предлагате, каква алтернатива? Мисля, че колежката от Военната академия. Да. Ами, алтернативата е неутралитет. Вие, господин Кръстев, казахте Швейцария, аз ще кажа Австрия. Сравнима с България държава, по население, по големина, не участва в НАТО. Много добре се стои в Европейския съюз. Няма никакви проблеми. Какво пречи на България да потърси един път на неутралитет, тъй като ние сме кръстопътна държава и по този начин да търсим баланса и интереса за нас? Защо трябва винаги непрекъснато първи да отиваме? Това, че говорих за Варшавския договор, не означава, че одобрявам.
това. Но ние бяхме съветската система, не по наше желание. Това го решиха големите. Знаете го, това го знаете прекрасно. Тримата големи. Сега го решават други големи. Ние си говорим за парламентарната асамблея на НАТО, която има много специално участие. Няма специално участие. Нещата се решават в Вашингтон, спускат се в Брюксел, оттам идват в София и ние тук трябва да ги одобряваме. Айде да си помислим дали не можем малко, леко, малко да надхитрим тази система и да намерим своя път, своя по-неутрален път. Защото нищо не се знае какво ще стане, не се знае какво стане утре. Ако ние сега се гордеем в НАТО и това е страхотна защита на нашата сигурност, това не е вярно. Много добре знаете, че тези, които командват НАТО, ни използват, гледат на нас като територия и инструмент. Те винаги се гледат така. Великите сили, големите империите, независимо дали е руската или е американската империя, те се гледат така. Ами тогава айде да почнем да мислим малко за нас като за по-така някакси, да не сме пък инструмент в ръцете на империите. Дали е възможно това? Да почнем да разсъждаваме по този начин. Защото иначе винаги сме най-верния сателит и накрая се оказа, че губим поредната война. Дали топла или студена, губиме. Това е моя съвет към младите, защото аз съм един възрастен човек, оттеглям се, сигурно ще отида скоро в манастир да си пиша мемуарите, но вие сте бъдещето, вие ще решите какво да става с България. Ами решете така, че България да не бъде верния сателит, а да бъде малко по-самостоятелна, леко, малко така да надхитрява игрите между имперските сили, защото тези игри край нямат, но накрая страдаме ние винаги. Благодаря, господин Сидоров. Благодаря и аз. Благодаря.